Организацията за атомна енергия на Иран предупреди, че страната ще ускори обогатяването на уран в случай, че САЩ нарушат сключената през 2015 година ядрена сделка с налагане на санкции на Техеран. Вице-президентът на организацията Бехруз Камалванди подчерта, че агенцията има капацитет да ускори ядрената програма в различни области, особено в обогатяването на уран, което може да бъде увеличено с 7 пъти повече в сравнение с периода преди сключването на ядреното споразумение. Той призова Вашингтон да постъпи мъдро и подчерта, че САЩ ще нарушат сделката в случай, че изберат да подновят ембаргото. През 2017 година президентът на САЩ Доналд Тръмп отказа да потвърди ядрената сделка между Иран и световните сили. Според договореностите, Ислямската република спира ядрената си програма в замяна на отмяна на санкциите. Великобритания, Русия, Китай, Франция и Европейския съюз разкритикуваха Вашингтон за решението си да не потвърди споразумението.